Първо, ако искаме да създадем акаунт в Netflix, търсим Netflix и влизаме в официалната страница. В това поле въвеждаме нашия имейл адрес. Ще ни отведе на страница, където натискаме «Изпрати връзка». Сега отиваме в нашата електронна поща и трябва да се появи съобщение като това. Отваряме го и натискаме «Създай акаунт». Това ще ни отведе на страница, където натискаме този бутон и след това избираме «Следващ». На този етап ще ни покажат плановете, които предлага Netflix. Стандартен с реклами, стандартен и премиум. Избираме плана, който ни харесва най-много и натискаме «Следващ». Сега ще ни попитат по какъв начин искаме да платим. Избираме метода на плащане, попълваме необходимите данни и натискаме «Плати членство». В следващата секция ще ни поискат телефонен номер, така че го въвеждаме и натискаме «Следващ». За да продължим, трябва да наименуваме профилите в нашия акаунт и да натиснем «Следващ». В тази секция ще ни попитат за нашето име, фамилия, дата на раждане и така нататък. Попълваме ги и натискаме «Завърши». Сега трябва да изберем някой от тези филми и когато сме готови, натискаме «Следващ». Вече ще се отвори нашият акаунт в Netflix, така че ще можем да изберем един от профилите и да се насладим на цялото съдържание на Netflix.